използвайте моя Supporter Creator код LEGFORD, изпратете снимка да се похвалите какво сте си взели и да ви благодаря лично. Приятно гледане! Здравейте, мина си тук CrazyR и време за новото видео. Този път ще покажа вашите фен-артове, за които много благодаря, че ги пращате, много са готини, много са по-скан. И ако желаете още такива видеа да показвам вашето творчество, напишете вдолу в коментарите дали желаете още епизоди. Така че спирам да дърдоря и ето направо фен-артовете. Отново, много ви благодаря, много съм по-скан, че се стараете за мен, че рисувате, че показвате творчество. Продължавайте се така, продължавайте в същия дух. И пак казвам, ако желаете още такива епизоди, в които показвам вашето творчество, напишете в коментарите. И сега новината. Станах баща. На 16 август по обяд се роди моя син Никола. Следователно, голяма част от моето внимание ще отиде при него. Все пак трябва да помагам в неговото отглеждане. Така че ще има промени по канала. Спокойно, ще си остане гейминг канал. Но просто най-вероятно няма да качвам толкова често. Може вместо всеки ден, както правих до сега, да бъде през ден, два или три. Може вместо да качвам, по-често вече да стримвам. Все пак е по-лесно. Така че очаквайте промени по канала. Надявам се ме разбирате и имам вашата подкрепа. Това беше това видео за днес. Надявам се е харесало, оставете лайк, коментирайте, споделите с приятели и най-вече се абонирайте и кликнете камбанката, ако желаете още такива видеа и много други от мен, CrazyR. До следващия път, чао!